Добър ден на всички. Казвам се Иван Пандъков, председател съм на Сдружение Балканка и днес ще дадем пресконференция на тема... Водните ресурси и хората в България, жертва на престъпно управление. Част втора. През януари имахме пресконференция, която беше на подобна тематика, но сега решихме да акцентираме на други проблеми. А основните акценти ще бъдат пресушаването на реки, като ще наблегнем на нова точка по този казус, тровене на реки и бъдещи планове за развитие на хидросектора, необходимост или поредна възможност да се превъртят едни пари през наши фирми. Нека първо да представя хората, които са днес до мен. Димитър Куманов, който е представител също на Сдружение Балканка, господин Данчо Савов, който е председател на Българска федерация по риболов смуха, господин Петър Янев, който е от Пловдивското сдружение на риболовците Олимпик 2002, господин Симеон Рангелов, който е от Асоциация на парковете в България. Те ще разкажат за техния опит по конкретните казуси. Така, започваме. Искам първо да разкажа какво е уникалността на българските реки, изобщо на Балканите, тъй като в крайна сметка ще си говорим за унищожение на местообитания. Малко хора осъзнават, че тези местообитания могат да бъдат използвани по съвсем друг начин, като например туризъм, за което ще стане и след малко. Така, Балканите, както знаете, е един много планински, разнообразен район, ограден на юг, изток и запад от три морета. От север се пресичат от една от най-голямата реки в Европа, река Дунав. На северо-запад граничи с Алпите и на север от Карпатите са ограничени. Една много разнообразна територия, която, както виждате, обославя голям брой водосбори на много малка площ. Всичко това само по себе си означава само едно голямо биоразнообразие, което освен предпоставката географски фактор, изминали политически и действия през 20 век са довели всъщност и до съхранението на тези местообитания. И на Балканите са запазили едни от най-дивите, да кажем, най-дивите реки в не само в цяла Европа, но и в целия свят. Виждате какви уникални каньони са изобразени зад нас от реки от Балканите. Ето и снимки на реки, които са недокоснати в България. Обаче, скитайки се по реките, ние какво виждаме? Това ли е, което искаме да виждаме, питаме? Всичко това ни кара да предприемем тази кампания. Ето една снимка от река Марица от преди 2 дена с отрови. Тунджа, Въча. Така. Една карта, която представя сравнение между една типично развита страна от Западна Европа, каквато е Германия, сравнено с реките на Балканите в хидроморфологично състояние, която отново идва да ни покаже, че тук има нещо ценно, нещо уникално, което ние трябва да опазваме. В червено към оранжево е силно хидроморфологично модифицирано тяло, което на практика не е естествена река и не е естествено местообитание. Виждате на Балканите голяма част от реките са в сини-зелен цвят. Т.е. те са почти непокътнати или много слабо модифицирани. Може би тук искам да дам думата на Данчо Савов да ни разкаже неговата гледна точка за реките на Балканите и тяхната уникалност. Данчо. Здравейте! Аз практикувам риболовен туризъм много отдавна. От 9 години в Босния и Херцеговина, от 4 години в Словения. И за съжаление, България след всичките декларации на правителството за подкрепа на малкия бизнес, за туризма, е една държава, която дори не е от третия свят, тя е извън картата на планетата. Риболова на изкуствена муха е една от най-печелившите дейности и Словения, например, има огромна част от бюджета си, който се формира от риболовен туризъм. Такива държави, които доскоро ги нямаше на картата, като Черна гора, Босна и Херцеговина, в момента имат изключителен бум като
Идват хора дори от Япония, от другия край на света, да ловят риба на изкуствена муха по техните наистина феноменални карстове. В България хората вече им дойде до гуша на риболовците и съвсем стихийно започнаха да се обединяват в сдружения с идеална цел и да зарибяват. И резултатите на реки като Въча и като Госта, като Камчия под язовир Тича, са известни на всички, те са просто феноменални. А това е една ниша, която именно риболовният туризъм може да направи всичко това, за което ние мечтаем. Тоест да има устойчиво развитие на околната среда, парите да остават в дребните селски стопани, да има селски туризъм и същевременно с това природата да е непокътната. Нищо от това не се случва. Затова ние тази вечер ще излезем на протест и ще отстояваме правата си до край. Благодаря. Благодаря ти, Данчо. Да преминем нататък с основните акценти на днескашната презентация. Пресушените реки. Много пъти от Сдружение Балканка сме алармирали всички институции на темата пресушени реки, мини вецове и така нататък. В общи линии от 2013 година ние започнахме нашата кампания срещу изградените след 2000-та година мини вецове, които съставляват близо 70% от всички вецове в страната. Като многократно показваме снимки от така наречените прокълнати реки. Речните корита пресъхват, напълно пресъхват. Виждате реки Янтра, Манастирска, Света, Крива река в Рила, тотално пресушени след мини вецове. Създали сме и сайт по темата, показвали сме го неведнъж, в който качваме цялостна информация за събитията. Без да спирам много подробно на мини вецовете, само ще ви дам един конкретен пример с един наш казус, който разследваме. Мини вец не си в Стара Планина, разположена граница на Централен Балкан. Виждате снимка от 2017, виждате снимка от 2020 година. Имайте предвид, снимката от 2020 година е направена след първите наши сигнали и след задействане на институциите. Както виждате, няма промяна. Ще цитирам само два абзаца от становища на едното и на басейнова дирекция, другото на дирекция Национален парк Централен Балкан. Първо становище казва, към момента на проверката речното корито след водохващането е напълно сухо и не се пропускат водни количества. Не се констатира наличие на съоръжения за миграция на риба и водни организми. В същото време при проверка на проектната документация дирекция Национален парк Централен Балкан установява при сравняването на предоставената документация се констатира, че проектираният одобрен за строителство и построен обект няма съвпадения по местоположение, конфигурация и вид на съоръжението. Тези две изречения сами по себе си на нас ни казват, че има нещо хипернезаконно в този вец, но сами виждате какво се случва. Ние очаквахме, че този вече ще бъде спрян от експлоатация. На практика неговите разрешителни трябва да са незаконни, тъй като е построено незаконно съоръжение, което не съответства на проекта. Също така, съгласно закона за водите, речните корита и водите са публична държавна собственост, а през 2020 година ние се натъкнахме на показаната снимка частна собственост. Питаме институциите как може това да е, реката да е частна собственост, как може след сигнали и доредени СК, които, както знаете, ДНСК цялостно са сега са отишли на Марс, по всякакви казуси, знаете и на Алепу какво се случва. И продължаваме да питаме за този вец, до кога ще продължава така. 3 години, 4-та вече няма промяна. Цената на пресушените реки по данни на хидробиолози над 2000 км български реки са тотално безвъзвратно увредени от вец, регистрирани са над 10 изчезнали популации на редки видове риба. За съжаление приноса към електроенергетиката на страната по официални данни е под 2%. Под 2% на цената на съсипани реки.
които, както каза Данчо, могат да носят сериозен, сериозен принос и добавена стойност за населението. Фундаментален проблем, който ние виждаме, е пропуска, че съгласно закона за водите, водният отток след водохващането се определя по така наречената методика за минимално допустимия отток. Тази методика трябваше да е изготвена преди 13 години, тя не съществува и няма индикации скоро да започне да се появи в правния мир. Ние продължаваме да питаме защо това е така и имайте предвид навсякъде, където чуем за проблем с просушена река. В общи линии винаги става въпрос за тая методика и нарушението на закона за водите. Днес обаче искам да наблегна на съвсем друг проблем. В страната има 51, ако не мисля, 51 точно комплексни и значими язовири, чието разрешителни се издават от МОСВ и съгласно закона за водите всеки месец МОСВ определя водоползването от тези язовири. От началото на 2020 година ние сме свидетели как МОСВ в своите графици, в опити да напълни язовирите с аргумент, че няма вода за питейни нужди, няма вода за напояване и така нататък, напълно погазва закона за водите и приоритетите заложени в закона за водите, като показвам ви резултат. Река Голяма Камчия, преди малко Данчо Савов спомена, че тази река стана на световно известна, риболовците преди време я нарекоха Райската река. Тя беше вкарана в зона, специална зона за, в режим хвани и пусни за Балканската пастърва. Тази река от началото на годината изглежда по този начин. Спря да тече и то не защото няма вода и сняг падна и дъжд валя. В съседство напоителния канал пълен с вода, реката суха. И то защото МОСВ реши, че 80 литра за секунда ще стигат да се поддържа живота в реката. Виждате снимки от реката, превърнаха рая в пустиня. А ето тук съм качил за сравнение една снимка от 2018 година, където според нас лично се крие разковничето в този проблем. МОСВ казва в момента, че 2019 е била много суха, и затова няма вода в язовир Тича, съответно трябва да направят всичко възможно да осигурят водоподаване за напояване и питейно-битово водоснабдяване през цялата година и затова трябва да напълнят язовира. Окей, но язовир Тича е твърде голям язовир, многогодишен изравнител. В него в началото на годината имаше 125 милиона кубика вода, в момента има близо 160 милиона. Те ми отговориха в тяхно писмо за сравнение, че през 2018 са влезли в язовира 205 милиона, за разлика от 2019, в която са влезли 35 милиона. Направих си проверка и справка в графиците и установих, че началото на 2018 в язовира е имало близо 200 милиона вода и са влезли нови 205 милиона, а началото на 2019 в язовира има под 200 милиона. Как при потребление, което те заявяват, въпреки всички разхищения и доказателства за незаконни водовземания от напоителния канал, за една година изчезнаха повече от 200 милиона вода при утвърдени в графика около 70 милиона. Това питаме институциите от началото на годината, а те нищо не правят по въпроса. И най-нагло нарушават закона за водите, член 117, който казва, че водата за оводняване на речното корито се осигурява приоритетно. Истината е, че през 2012 година беше построена една малка водно-електрическа централа с разрешителни от бивш министър на околната среда, който в последствие става и собственик на тая централа. Тази централа през 2018 година е черпила почти всеки месец по 12 милиона кубика вода. Виждате резултата, в реката течаха огромно количество вода. Това са елши, които не би трябвало да са залети с вода. Но тогава цялата вода от язовира на практика беше източвана всеки месец, за да прави един частник пари и нищо повече. И сега питаме къде е водата и как МОСВ позволява това да продължава. Само ще ви дам един конкретен пример за
В графика, примерно за май месец, МОСВ каза екологичният отток да се осигурява през основен изпускател на язовира и между другото, ето тази снимка е след това изменение в графика. Просто основният изпускател не е работил от времето на соца. А и те, ако го използват, няма да могат да го затворят никога. Каква неадекватност. Направихме си усилията да изготвим таблица, в която да сравним това, което издава МОСВ, сравнено с това, което трябва да е по закон. Червен в една от предпоследните графи, червените символчета означава, че имаме нарушение съгласно закона за водите. Виждате, на практика няма случай, в който МОСВ да спази закона за водите и това се прави съзнателно. Виждате, отново река Камчия в резултат на всичко по-надолу. Блатясала, температурата на водата превишаваща 20 градуса. Питаме какво се случва с рибата, която е публична държавна собственост и която е там благодарение на усилията на стотици риболовци както да зарибяват, така и да опазват реката. Пълно нехайство. Отговорите на институциите са, че всеки път като отидели се осигурявали водни количества по график и всичко е наред. Случая река Въча е една история без край. Тук ще дам думата на колегата Петър Янев от Олимпик, който е дошъл да ни разкаже за екологичните проблеми в област Пловдив. Здравейте! Казвам се Петър Янев, член на Сдружение Олимпик 2002 град Пловдив. За съжаление, област Пловдив в последните 6 месеца пострада, не стана доста сериозно от екологични катастрофи, като те се редуват една след друга в много кратки периоди на различни водни обекти. Бяхме свидетели наистина на едно безпрецедентно пресушаване на река Въча, на която аз ще акцентирам, а специално замърсяването на Марица, което отразиха всички медии, ще предоставя възможност на колегата, тъй като той се е подготвил по-сериозно. За Въча, так нека решиха по някаква си причина, че просто тази река не трябва да тече. Защото трябва да правим ремонт на турбини и така нататък. Спряха реката и то беше наистина най-грозното, че това нещо се случваше вечер, когато няма кой да види, нали, голяма част от населението е спи и вечер се случваше това. В тъмните часове, сутрин в 5 сутринта водата тръгваше. Колегите, риболовци, които абсолютно, между другото, зарибяването в цялата страна се извършва единствено и само на плещите на доброволци. Държавата не е зарибила, може би с години нищо, в който и да е водоем. Всички тези средства, които се отделят от всички нас, за да пуснем риба, за която е, както каза колегата, публично държавна собственост, ние не облагородяваме личния си двор, ние даваме тази възможност на държавата, беше съсипана по най-лекия начин, защото някой е решил, че реката трябва да спре да тече. Посред нощ наистина се активизираха хора, които да ходим да събираме малките рибки, за да можем да им даде шанс да оцелеят. Река, и това не се случи ден, нали, инцидентно за час-два. Последва 3 поредни дни. Като преди това още, мисля, че на 3 месеца преди това отново беше спряна и сезирахме тогава институциите. И въпреки това, че са сезирани, отново се случи. Река Въча, топ европейска река, както каза колегата, река Въча може да носи на държавата и на абсолютно такива приходи, които един ВЕЦ, нали, просто няма шанс. Ще докарат риболовци от цял свят. Всичките селца и населени места в поречието и ще бъдат облагородени благодарение на инвестициите, които ще дойдат с тези риболовци. Една скоба ще отворя. Черноморието ни поема туристи за 3 месеца. Риболовният сезон е 11. Той е почти целогодишно. Естествено, в тази насока за сега не съм виждал държавна, нали, дори предложение от държавна политика относно развитието на риболова въобще като спорт и риболовен туризъм в България. Въча наистина е една от реките, които по каскадата и
Цанков камък, язовир Въча, нали, Антон Иванов, старото име, после язовир Кричим. Една от най-малтретираните реки относно като експлоатация. А е топ европейска река. Наистина, качествата, които тя има, наистина се доближава до всички реки, които колегата спомена, че ги имат в Хърватия, Словения и така нататък. Отделно, в област Пловдив, са концентрирани доста водоеми, наричам Пясъчник, река Чая, която също бяхме свидетели на безпрецедентното отравяне от предприятието в Лъки. Тя също има много добри и отлични качества, като за да развива риболовния туризъм. Благодарение на, може би, на областния управител, госпожа Каназирева, на която искам да изкажа своите благодарности чрез ефира, който ми се предоставя, наистина тя окликна на нашите притеснения и така нататък, и възмущение относно това, което се случи. Работи се по въпроса, но отново е частично. Тъй като наистина е много трудно да се приборим с държавната машина, която е в лицето на Министерството на околната среда и водите. Как, по какъв начин някой определя какъв ще бъде оттока, колко трябва да бъде, нали, водата след язовира, наистина остават едни формули и само формули. Те го нарушават закона. Отдел? Министерството нарушава закона. Безспорно. Но отново всичко е само на база говорене. Относно замърсяването на реките, приехме свидетели, нали, за Мариц ще оставя повече информация да ви предостави колегата, но всичко е на база сигнали. Трябва наистина да се видят от нас риболовците, че рибата е повредена, измряла и така нататък, да се сезират институциите. Липсва превенцията. Абсолютно по всякакъв начин. Наскоро една розоварна в село Старосел реши, че по най-безпрецедентен начин ще се изхвърли отпадъчните води без абсолютно никакво разрешително в река Пясъчник, която се влива в язовир Пясъчник. Пораженията бяха доста. И всичко е на база сигнали. Къде е превенцията от страна на държавата? Това е въпрос, който искам аз да задам, нали, макар и риторичен да е. Марица, огромното бедствие, което бяхме свидетели, ще предоставя възможност на колегата от Сдружение паркове, той да може наистина да подаде повече като информация. Какво се случва, кой е замърсителя и какви са пораженията върху реката. Благодаря ви. Симеон Арангелов, който ще ни разкаже за случая с река Марица по-подробно, тъй като от Асоциация на парковете в България водиха кореспонденцията с МОСВ по този казус. Здравейте, искам да кажа няколко думи за този случай с залпово замърсяване на река Марица и река Пишманка, който шокира широката общественост на 25 януари тази година. От Асоциацията на парковете подадохме искане до МОСВ за отстраняване на причинените щети по закона за отговорността и предотвратяване на отстранените екологични щети. Само да кажа нещо за този закон. Той е изработен за да отговори на изискванията на Европейския съюз за приемани през 2007 година. И от тогава той е само проформа. От април 2007 няма нито една процедура за оздравителни мерки по този закон, въпреки че има доказани щети на един път. И това буди недоумение. Или МОСВ не знае за този закон и че е отговорно ведомство по закона, или просто няма желание да работи по този закон. Така, ние пуснахме искане до МОСВ за започване на работа най-сетне в тази връзка и благодарение на един проект, който изпълняваме по фонд Активни граждани, имахме възможността да изпратим независими хидробиолози на терен, които да веднага след замърсяването, които да видят какво е състоянието и да изготвят доклад, който да подпомогне МОСВ в упражняването на действия по техните компетенции.
За наше разочарование обаче получихме отговор от министъра, в който ни се казва, че ако не предоставим информация, допълнителна информация в рамките на 7 дни, процедурата по търсене на отговорност ще бъде прекратена и оставена без разглеждане. Това поставя под въпрос публичното изказване на Министерството, че отговорните институции ще търсят отстраняване на щетите. От една страна, от друга противоречи на директивата за екологична отговорност, по която е изработен този закон, тъй като там нито има поставени някакви срокове, нито има изискване да бъде предоставена каквато и да била допълнителна информация. Да не говорим, че исканата от тях допълнителна информация от едно НПО, каквито сме ние всъщност, я има в плановете за управление на речните басейни, конкретно на Източно-Беломорския район. Освен това има три вида, които са пострадали. Това е Маришка мряна, Горчивка и Струмски щипок, които са в приложение 2 на директивата по местообитанията на Натура 2000, като за тях е правено картиране, са похарчени 26 милиона близо и е докладвано на Европейски съюз за състоянието на тези видове. В същото време МОСВ иска от нас да им предоставим тази информация. Така, само искам да уточна, че замърсяването и тези неща не са констатирани от нас. Ние единствено целим да подпомогнем МОСВ и да инициираме процеса. То е констатирано от структурите на Министерството. Това са Басейнова дирекция, Регионална инспекция по околна среда и води Пазарджик и Пловдив, както и локалните лаборатории на Изпълнителната агенция по околна среда и водите. Като са пуснати изследвания по 86 показателя за пестициди и е установено превишаване на нормите по 3 от тях, за 2 хербицида и 1 инсектицид. Така че това са констатирани от страна на Министерството, резултати не от нас. Публикувани са публично на страницата на Министерството и ние очакваме как те ще се задвижат, за да потърсят отговорност на замърсителя. В случай, че това не бъде направено, тъй като до момента няма никаква реакция от страна на Министерството, ние ще информираме Европейската комисия за отказ за упражняване на директивата за екологична отговорност. Така, отделно има, нали, освен замърсяването с пестициди, бяхме констатирали замърсяване с битови фекални води, да не говорим, че там Министерството беше поело ангажимент за всички градове с агломерация над 10 000 жители да има пречиствателна станция. Още към миналия програмен период на оперативна програма Околна среда. Към момента те не са изпълнили това свое задължение, така че реално има доста неща, които към момента Министерството не е изпълнило и вследствие на което наблюдаваме това замърсяване на реките, което сме свидетели. Благодаря. Благодаря ти, Симеоне. Пепи, ти нещо да кажеш още за замърсяванията на Марица, тъй като Марица не пострада само от едно замърсяване, за съжаление. Наистина Марица е една от реките, която минава през доста урбанизирани територии, в което е средоточен наистина и доста голяма част от индустрията. Говорим за Пазарджик, Пловдив и така нататък. Доста предприятия наистина се съсредоточени около нейното корито и, както виждаме, наистина последствията ги има. Освен замърсяването, на което лично аз бях свидетел, как точно тогава в деня на залповото замърсяване от фирмата EcoInvest, как тонове риба се движат мъртви по течението, не последва и много време и друг завод Каучук, преди техническа неизправност или авария, изпусна него малко количество петролни продукти в реката. Отново също бяхме от Сдружение Олимпик на место, заедно с Гражданска защита и областната управа, дебнахме петното от тези нефтени продукти на баражите край град Пловдив. Тези замърсявания са една малка част, която ние виждаме. Повярвайте ни, в тези
в тази вода, в тази река се изсипва немалко отрова, която ние няма как да разберем. Всичко, че е, нали, изпусната. Всичко отново се базира само когато наистина виждаме някакво последствие върху рибата. Тя е индикатора за чистота на водата и за тези... Като... Но идеята наистина, както каза колегата, тя като измре е вече късно. Отново ще повторя, ще натърте. Всяко зарибяване е на база от нас, доброволците. Колегите ще ме подкрепят. Тези средства, които се влагат в реките, е единствено само от нас. Ще отворя една скоба, че миналата година заедно с Министерството на земеделието и на храните беше договорено 5% от риболовните билети да бъдат зарибяване, за да се отделят за зарибяване на водоемите. Е добре, но заповедта е така написана, че все още няма срок. Тя няма крайна дата. И естествено, ето ние сме средата на 2020 година, голяма част не са заделени, не са зарибени. Болката ни е това на нас като риболовци и на дънекоплатци, че малкото време, което ни остава да упражняваме хобито ни, е на база на нашите плещи, а някой си позволява, защото може би и държавата му позволява, този ресурс, който се влага в публично държавна собственост, да бъде унищожаван. Това е наистина и може би днескашния протест ще бъде, може би, надявам се, да бъде една, но начало, за да кажем стига, стоп. Да. Само по отношение на замърсяване искам да подчертая много ясно да се знае, че голяма част от замърсителите и замърсяването се случват в условията на рецидив. Едни и същи предприятия, едни и същи фирми замърсяват, някои от тях, дори имаме отговори от РИОСЕ вече, веднъж са ги хващали, наложили са им санкция и те плащат такава санкция до ден днешен. Ние отново и отново ги хващаме да се замърсяват. Те си плащат. Това е някакво безумие за нас. Както знаете, река Йоговска чая, горе инвеститора каза, че поне 80 пъти са изпускали отрови, по мой спомен. Това е безумно. Само ще допълня наистина и другото, което, че на всяко едно замърсяване, нали, което се констатира и така нататък, се налагат глоби. Дали, какво е тяхно, тези глоби в какъв размер са, нали, ги определя институциите. Тези глоби отиват в бюджета и потъват изцяло там. Никой по никакъв начин до сега не е помислил как ще се възстанови увреденото. Както каза колегата, за поещ, нали така се казваше закона, в България от 12 години, откакто е създаден, не е влезнал в сила. Нито един път. Какви са причините, може да каже прокуратурата, съда и така нататък. Благодаря ти, Пепи. Сега ще дам думата на Димитър Куманов, който ще ни разкаже за най-отровената река в света, може би, река Тополница. Мен ми остана малко време, че имам тук 60 неща да, като по програма, но преди това искам да кажа само по повод това, което се случва. Значи ние не става въпрос само за това, че някакви риби там са измряли, защото на някои хора може си казват, бе, тия хора искат си защитават там риболова, хобито и така нататък. Основният проблем, свързан с цялата тази работа, примерно историята с Марица, е, например, че цял Пловдив се водоснабдява, питейната му вода е от кладенци в терасите на река Марица. А реката и подземните води са хидравлично свързани и когато изтровиш реката, тровиш и подземните води, тровиш и питейните водоисточници. По този начин, примерно река Тополница, понеже това ми е след на мен е първата точка, която наистина по изявление на кмета на Пирдоп е най-отроената река в Европа. Тя пристига до село Поибрене, където е язовир Тополница. Отровена смъртоносно. Там над тази река летат мухи лятно време. И този същия язовир Тополница се използва за поливни цели на цялото тракийско поле. Оттам тръгват напоителните канали, с които се водоснабдява за напояване земеделските производители.
Това е такъв невероятен риск. Той в момента е със звучени показатели, басейна и дирекции там мерят, че още ставала, все още ставала за вода за напояване, не като екологично състояние, но водата все още ставала за напояване. Само че това нещо, което продължава там скоро време, напоявайки с тая вода, се трови и почвите. После тия почви няма да стават за нищо. Така че проблема с чистотата на водите е изключително важен. Той пропусна колегата да каже, примерно, че НЕК ЕАД изтровиха въча, изпуснаха, изхвърлиха не знам колко тонове масло в реката. Нищо не им се случи за това нещо. Това е пак приток на Марица. Изпуснахме да кажем за замърсяване на стара река в Пещера от Биовет, което е финансирана с европейски средства за пречиства и това нова. И басейна дирекция отива заедно с РИОСВ-та и гледат една пяна в реката, измряла риба и казват, ама тук то само е запенено, защото има голямо налягане. Това са престъпления по наказателния кодекс. Да излъжеш, че няма проблем с компоненти увредени на околната среда като водите, това е престъпление по член 353А на наказателния кодекс. За Тополница направихме с BTV с огромни благодарности предаване на Медетска река, какво се случва, няма нула резултат, нула реакция, това седи от толкова много години, басейната знае и нищичко не правят. В предишните им планове за управление на речните басейни имаше мерки там да се пречиства. В новите не направиха нищо, в новия, в сегашния план за управление няма такава мярка. Коя е другата река? Давай. Така, сега, Струма. Ужас. Значи, Струма в град Перник, само за такова, обърни си го, гледам аз. В град Перник, само за месеците от май миналата година до април тая година, 12 месеца, в града 55 сигнала за замърсяване от отравяне на реката. Може да пуснеш там, ако има снимките да се види. После язовир Пчелина миналата година, измряла рибата. Той язовир теоретично трябваше да се използва за напояване и за промишлените, че ето ви какво представлява Струма. И ние като пращаме за тая кафявата вода, от РИОСВ ни казват, значи това е ръждиво, това вътре има някакви метални окиси и какво ли не, те ни казват, ама това било причинено от срутване на земни маси. Ние имаме опит с реките, не изглеждат така река, която е замърсена с земни маси, нали, просто лъжат. Та 55 сигнала, мисля, че само един хванат нарушител в Перник. В последствие проблема с тази река е, че тя като отиде в язовир Пчелина, оттам нататък продължава надолу, направиха един вец, който точи дъните от тайки от този язовир, които са натрупани е такива отрови още от социализма, избиха реката до вливането на Трекленска при град Земен. И ето ви да видите, ето синия цвят, може да видите как изглежда река Струма под язовир Пчелина. То мирише там, между другото, на невъобразима гадория. И това е несъвместимо с живота. По-интересна част, дай да видим на там, по-интересна част е от тази карта се вижда. Точка 5, язовир Пчелина. И след това продължава, тази река продължава към Кюстендил. Минава покрай Кюстендил, като преди това в нея се влива Драговищица. И това тук на тази карта сме показали настоящия и бъдещия натиск върху чистотата на река Струма и на Драговищица, тъй като освен замърсяването от Пчелина, в момента в Босилеградско работят две мини за олово и цинк, които я троват и има две бъдещи за злато там, а нашата държава, за да не остане по-назад, е определила още две площи, минна зона Злогош номер 3 и минна зона Гърбино номер 6, където и ние да поизтровим още малко, защото така не може само сърбите да троват. Обаче най-интересна част цялата работа е това, тия с кръгчетата, където се вижда тук, това са кладенци за питейна вода. Може да видите, тук на едно место има 50 едно до друго, тия 50-тина са за питейните кладенци на Кюстендил, когато лятно време им спадне водата в реките от водохващанията, почва да черпат вода оттам. Всичкият този натиск, вече дори, значи от тук на там, каквото и да се случва, сърбите нищо да не правят. Тия кладенци, съдбата им ще бъде като кладенците на село Поибрене, на Тополница, които са. Което село Поибрене, там като си сипеш вода от чешмата и си полееш зеленчука, зеленчука изсъхва.
Това е ситуацията. Отровно, зловещо. Рано или късно това вече ще се случи и Министерството на околната среда и водите абсолютно нищо не прави по този въпрос. Варненското езеро. Супер тема. Доста нашумя. 9 месеца знаят, че е скъсано нещо, тъй като там те си имат помпи, помпите им показват, че няма налягане, такива неща, това си продължава. И те си мислеха, че това нещо ще е вечно. Ние тук само ще акцентирам върху това, че в решението на Министерство на околната среда и водите за това инвестиционно предложение, преценка на необходимостта от оценка на въздействието и оценка на съвместимост, те решават, че няма да има увреждане, че няма нужда от оценка за въздействието и оценка на съвместимост, защото там е защитена зона за птиците. С една малка подробност, тръбопровода, който е напорен, тласкателен, който с помпена станция от към Аспарухово да пращат в пречиствателна станция на селото Поли, е трябвало да бъде вкопан. А имаше клипове как този тръбопровод си лежи на дъното и поне там е плитко. Самото първо, самото море си има разни течения, с които мести неща напред-назад, но дори да ги няма, там минават едни огромни кораби, на които витлата създават такова течение зад тях, че тази тръба танцува по дъното напред-назад, както си иска. И заради това се скъсва. Не, че някакъв кораб е бил смачкал, то ще се вижда той, ако е смачкан, но тръбата ще е смачкана. Тя е идеално кръгла, скъсана на място, където е заварявана. И най-лошото е, че сега ни казват, че ще още ли да го оправят, обаче вследствие на това въздействие, като свържат две тръби, които вече са изместени и са самите те под напрежение, от тук натам очаквайте, давам ви официална прогноза, аз съм експерт по стомайни конструкции, основно това ми е занятието, гарантирам, че тази тръба ще се къса вече всяка година, от тук натам, ако не бъде заварена като хората. Дай по-бързо. Сега, тук сме ви написали колко реки е имало тази година, от нова година до сега колко реки са установени замърсявания, без никакви или с някакви супермижеви ефекти. Аз едно друго нещо искам да кажа, обаче много важно, свързано с пречистването и на битовите отпадъчни води. Дай ви ме там нещо писали. Така, пречиствателни станции за битови отпадъчни води и канализационни системи. Масово в България, това е страхотен скандал, изхарчени над 2 милиарда и половина по оперативна програма околна среда и не знам колко милиарда сигурно по оперативна програма за развитие на земеделските райони за правене такива неща и те или не работят въобще, или не са ефективни. Имахме 2-3 случая, примерно в Разград си изливат без нищо да пречистват до село Душанци, имаме пречиствателната станция, тръбата, която отива към нея, има един байпас, по който водата си се изтича директно в реката, не минава през пречиствателна станция въобще, а затова в Душанци са изхарчени 12 милиона лева. Европейски и национални средства, защото нашите са финансират си речи, ние сме платили чрез данъците си за тази работа. Темата е страшно дълга. Един от проблемите, свързани с тия пречиствателни станции, че ние хузиваме европейските пари, обаче в последствие самите пречиствателни станции трябва да влагаме разходи, трябва да се харчи ток, за да може те да функционират като хората. Консумативи, там филтри, разни реагенти и какво ли не, това струва пари и всичките си ги спестяват. Да не говорим, че самите технологии са доста сложни, изискват оператори с съответна подготовка, каквито у нас на практика няма. Ще приключим с темата за замърсяване. Тя е просто безкрайна. Случаите много. Искам само да прочета за какво настояваме в всички тези случаи. Разследване на случаите от страна на прокуратурата. Прокуратурата е информирана за част от замърсяването, за друга част предстои да бъде сезирана допълнително. Поемане на отговорност за служебната безотговорност и немарливост. Безспорен проблем според нас, тъй като голяма част от събитията са в резултат на некадърно поведение в процеса на разрешаване. Наказания за извършителите да бъдат съизмерими с нанесените щети и обезсърчаващи извършителя. Това е нещо, за което говорихме, че пример, може да дадем как завод за тежки метали Аурубис е бил глобен за замърсяване с невероятната сума от 52 евро.
евро. Значи 100 лева. 100 лева глоба. И закона за ЗОПОЕЩ, по който МОСВ отказва да... Да, вече имам още. Така, много важната тема. Бъдещите планове за развитие на хидросектора, необходимост или поредна възможност да се превъртят едни пари през наши фирми. Ще дам думата отново на Димитър Куманов. Това стана напоследък много актуално покрай историята с Перник. Имаме един язовир, на който му откраднаха миналата година порядък около 8 милиона лева, кубика вода. Оставиха местното население без питейна вода и веднага започнахме да го спасяваме, вместо да сме предотвратили кражбите и вместо да сме спряли там водоснабдяването на промишлеността с чиста питейна вода, защото там големите консуматори са и те, Стомана, Теца и така нататък. И те си имат резервен водоизточник в лицето на язовир Пчелина, обаче не искат да помпат оттам вода, защото ще им струва не 13 стотинки, колкото плащат, ако взимат от студена, а ще струват порядка на 55 стотинки, защото трябва да се помпи. А едновременно с това населението на Перник плаща 2 лева същата, абсолютно същата вода на кубик, която Стомана взима за 13 стотинки. И поради тази причина оставяме населението без вода и почваме да го спасяваме. Първо им правиме водопровод за 27 милиона лева, който поне по декларациите на Министерството на околната среда и водите, включително за месец май, не функционира, не работи. А сега, миналата седмица ли беше, Общинския съвет на Перник взел стратегическо решение, че иска държавата да му построи и язовир Раянци. Значи, строенето на язовири и водопроводи, ясно вече за какво става дума, в аварийна ситуация 13 км водопровод за 27 милиона лева, това е много повече отколкото струва този водопровод, само че това не ни стига, трябва да изхарчим от порядка още половин милиард за язовир Раянци. Но никой не им казва на същите перничани, че като се построи язовир Раянци, който поначало идеята му е била да водоснабдява завода за тежко машиностроене в Радомир, не е Перник с питейна вода, като се построи този язовир, колко ще струва водата за перничани, ако се помпи от язовир Раянци до Перник? Това ще струва пъти повече, за да може Стомана Индъстри да продължи да си взима вода за 13 стотинки от язовир Студена. А другият хрестоматиен пример, язовир Тича, който в момента има точно 154 милиона кубика вчерашните данни вода, който сега пак ще спасяваме шуменци, 154 милиона кубика, садски много. Била замътнена въпрос от кое ниво на язовира се взима, защото ако взимаш от дъното ще е замътнена наистина и дали това не се прави нарочно, а по повърхностните слоеве са отаени така или иначе, но нека да е и замътнена тази вода, вместо да правим водопровод от Дунава, който ще струва сигурно половин милиард лева, или ако свързваме водопреносната система Дунав, която е за Разград, примерно стига до Разград, ама оттам има още 40-50 км до Шумен, ако ще правим това да свържеме у нас старата система, това струват безумни пари, вместо да направим един отъител, така че тава, която се използва за Шумен търговище, да се отъява тия такова и да се избистря. По-интересната част. Промишлеността в Шумен търговище и там района, който се водоснабдява, отдавна трябваше да е спряло да използва вода за питейни цели от, която е за питейни цели от язовир Тича. Пак със сигурност пропорциите са такива, те не плащат нищо, населението плаща там е 27 сели, 3 лева ли е в Шумен една от най-скъпите води. Като тия всичките предприятия на всичкото отгоре могат да си направят собствени резервни източници на вода от кладенци, правят си кладенци и си взимат вода колкото искат, само че така им е най-ефтино за сметка на населението. И разбира се, като тръгнем и ги спасяваме, всички ние, включително тук присъстващите, с нашите данъци ще им построиме и водопровода. Има един малък проблем, че тая старата водоснабдителна система Дунав, тя сигурно няма да издържи и няма капацитет, за да осигури тази вода, която трябва за Шумен и за Търговище, ама ние, ако трябва, ще сменим и нея. Следващия ужасен пример, язовир Ястребино. Сега вчера има новини, че там малинопроизводителите се бунтуват, защото нямат вода за напояване от язовир Ястребино. Миналата година Министерство на околната среда и водите разреши там да се направи ВЕЦ на този язовир, кой ще го източва за не повече от 2 месеца с една огромна тръба ФИ 6600
И там стигнахме до Върховния административен съд, за да спреме Министерството и да се прекрати процедурата и да не се построи този ВЕЦ. Ако сега беше построен този ВЕЦ в язовир Ястребино, нямаше да има нито една капка вода. Наистина. И ето ви го примера. Имаме язовир за питейни цели, защото Ястребино е за питейни на Антоново, евентуално и на Омуртаг и за напояване. Имаме такъв язовир, правиме му ВЕЦ, ВЕЦ източва язовира и почваме ревеме, дайте да строиме нови язовири. В крайна сметка, когато бяхме при социализма, 9 милиона население с промишленост, която работеше в по съвета за икономическа взаимопомощ, нали си реч, пъти повече промишленост, по-ресурсоемка и такова, водата стигаше масово, а сега при 6 милиона и много по-малко такива промишлености, не ни стига водата, трябва да правим нови язовири. В тази връзка ще ви дам само още един пример, как ни лъжат, буквално, ако имате спомени, язовир Искър го източиха 92-3 година, за да правят ВЕЦ, ток през вецовете от каскада Искър, ако имате спомени. Седяхме сунати време без вода тук в София и ни убедиха, че ни трябва страшно деривация Джерманска кавица, която ще пълни язовир Искър, защото вече няма вода. И деривация Джерманска кавица, откакто е построена, до сега не е доставила една капчица вода до язовир Искър. Просто безмислено изхарчени пари, в които ни насочват сега, защото това горе-долу вече сме към края на строителството на магистрали и строителството на язовири е такива гигантски водопроводи истории, ще бъде следващата златна корупционна кокошка. Горе-долу, значи в тази ситуация стана същото нещо язовир Бебреш. Направиха му ВЕЦ, Ботевград няма вода, редовно има проблеми. Язовир Тракиец и хиляди други. Вечните проблеми са ни това, но бъдещето е много лошо, ако ние част от протестите ще бъдат и за това. Водите в България са предостатъчно, съоръженията също, просто се нуждаят от добро управление. Благодаря ти, Димо. Искам, за финал съм сложил на презентацията един слайд, в който показвам два стратегически документа, които бяха приети от Европа. Те са пряко свързани с развитието на хидроенергетиката. И най-важно е основното заключение от този EU-репорт. Construction of small hydropower, т.е. строителство на по-малки от 10 мегавата централи трябва да се избягва и да не се допуска. Какво ще прави нашето правителство? За сега няма никакви индикации. А другия документ е свързан с стратегия за биоразнообразието до 2030-та. Ти можеш ли да ни кажеш нещо за нея или няма нужда? Също нещо, че там това свързано с така наречената нова зелена сделка на Европейския съюз, се обръща страшно внимание на това, че трябва да почне да се възстановяват унищожените реки. За това до 2030 година теоретично Европейския съюз си е поставил за цел 25 000 км реки да бъдат възстановени. Сиреч, такива всякакви неща да бъдат махани. Ами това е, което искахме да кажем. До вечера излизаме на протест в 6.30. Искам да отбележа, че протестът ще бъде подкрепен официално и от протест пред общината в град Габрово, където също се организира протест. Чуваха се информация, че има граждански събирания и по други градове, например Бургас, Пловдив, но там не е официално потвърдено. Сигурно знаем за Габрово. Събираме се пред Министерски съвет и каним колкото се може повече граждани се присъединят към нас, тъй като проблема е огромен и засяга абсолютно всички. Благодаря ви и ако има въпроси, ще се радвам да отговорим в оставащото време. Ако не, аз да продължа. Още имам. Тя темата е безкрайна. Не, тя наистина, мен, може да си говорим два дена, но едно от нещата, на които трябва да наблегнем също така е, че съгласно изискванията на рамковата директива за водите на Европейския съюз, ние до 2027 година трябва да сме постигнали добро екологично състояние на реките ни. Това означава да има риби, раци, боболечки, да има живот в тия реки. А ние губиме по 5-10 реки годишно все по-зле и по-зле с тия отравения. И като за да постигаме тия цели, сме взели страшно много пари от Европейския съюз. В
включително, както казах, за пречистване на битови отпадъчни води, за изготвяне милиарди планове за управление на какво ли не и какво ли не. Като накрая обаче, като не ги постигнем тия цели 2027 година, ще платиме за удоволствията на всичките тия неща, които ви показахме тук, ще платиме зловещи санкции. Там ще бъдат обезкостяващи санкциите, като преди това, разбира се, трябва да отчитаме, че сме платили и с унищожените си реки на практика. Така че това е бъдещето, аз не знам, за съжаление няма изход от тази ситуация. Министерството на околната среда и водите, ситуацията става все по-зле и по-зле. Ще ви дам един пример само. Историята в пещера, която Биовет изтрови Стара река, там отиват на проверка, виждат за какво става дума и казват, ама то тук няма никакъв проблем. Видяли една-две риби и умрели. Или във Варненското езеро. То показват клипчета, виждат се тонове риба, измрява, те отиват и казват, ама тук има единични екземпляри. Защо се случва това? Защото, примерно, собственика на Биовет в пещера, пръв приятел на властта, абсолютно недосегаем. Ти ако отидеш и го хванеш, на другия ден ще те уволнат. Служителя, който му е написал акта, на другия ден ще бъде уволнен. От другата страна седи наказателния кодекс, защото отраянето на една река, както стана и на Марица тонове риба измряли, това е престъпление по наказателния кодекс. Член 239. Ако е увредена защитена зона от мрежата Натура 2000, каквато е Марица, цялата Марица, каквато е част от Варненското езеро, това е престъпление по член 278 в от наказателния кодекс. Ако си причинил отравяне на компоненти от околната среда, в случая води, това е престъпление по член 352 от наказателния кодекс. И ако си дал фалшива и невярна информация за компоненти, състоянието на компоненти околна среда, в случая води, това е престъпление по член 353 от наказателния кодекс. И сега тия хора там имат следната ситуация. Той, ако го хвана, ще ме уволнат на другия ден. Обаче, ако не го хвана, ставам съучастник по всичките тия членове, като директен участник ставам в последното по 353-а за неверна информация. И почва да, ние пък сдруженията почваме да ги плюеме тия хора. Сред тях има и свестни, разбира се, имат съвест. Нали? Всеки като види това нещо му става лошо. Нали? И условията, в които тия хора работят, наистина са ужасяващи. По тази причина басейнова дирекция Пловдив вече са изпонапуснали 90% от хората, които работят в отдел контрол. И ръководството се смени? Ръководството хванаха предишната директорка там, разследва тя, не знам какво стана, но тя по нашите проблеми, поне докато тя беше, тая басейнова дирекция функционираше най-добре. Те хванаха на Юговска река, го хванаха черно-бяло. Това е първи случай да хване някой отровител, който е за затвора, докато беше тя. Но сега беше временно изпълняваш един много свесен човек и страшно разбиращ от проблемите. Нали, Марин Маринов се казва. Той се действаше човек. Така, той беше, нали, се мъчеше да си върши работата. Обаче сега той напуска, защото при тия условия, за които ви обясних, то не може да се работи. И слагат една, която била еколожка на община Пловдив, която се тръшкахме с община Пловдив същата. Миналата година искаха да застроят коритото на река Марица, вътре в чертите на града, което е адски проблем от гледна точка на риска от наводнения и така нататък. Така че ситуацията никак не е розова. Едно от нещата, които при всички положения най-важните трябва да се случат, е санкциите наистина да станат жестоки, пропорционални на щетата си реч, пропорционални, и другото да станат неизбежни. Иначе нищо няма да стане и безброй населени места, следствие на тия замърсявания, ще останат без вода за пиене. Това е нашето послание. За финал искам пак само да подчертая това. В крайна сметка всички гледаме как един друг министър бива разследван, басейнови на дирекции на РИОСА биват сменени, но никой не казва нищо за самите извършители на престъплението. За тях нито вопъл, ни стон, дето се казва. Аз само за да довърша, поне ние всичките тук сме риболовци, ние можем да кажем на цялото общество, че рибата се е вмирисала от към главата.
Благодаря за вниманието. Ако я има.